Много ме дразнят те, гледай сега какво става. Значи, черешата изсъхнала върху дървото. То не се вижда много на това видео. Ето вижда се как са станали на стафиди върху. Иначе ако някой иска да се откъсне, проблем, защото е частно. Ама иначе, нали, те са и тяхно да е, всеки се решава какво да прави. Ама ето, мизерия по пътя, който е за всеки. Не знам колко е частно, колко не е. Но ето вижда се ето какво става на това дърво. За няма обрано. Всичко е останало върху дървото. То май качеството на видеото не е много добро. Не се вижда така срещу слънцето. Но мен лично много ме дразни така да се оставя храна за нещо, което може да се яде. Поне да ги продават. Да дадат някой да ги обере и да се продават тук на маса или нещо ми е идеята. Мен лично много ме дразни така, че ги оставят всяка година да капят. Те не само, че не капят, ами се стават на такива се свиват на самото дърво. Много е странно. Тук, това не знам, даже мисля, че е вредно за дървото. Ето върху дървото оставя. Което е много странно.